Здравейте, казвам се Николай Нетков, собственик на MMA Shop BG. И днес искам да споделя своите впечатления от Афигатор. Това е платформа за партньорски маркетинг, която промени напълно начина, по който ние работим. Какво представлява Афигатор? Това е онлайн инструмент за партньорски маркетинг, който позволява да създадете и да управлявате партньорски програми. Сиреч, вместо вие да се стремите да достигнете до всеки един ваш клиент, бъдещ, разбира се, вие намирате партньори, които вместо вас промотират вашите продукти. Съответно, те получават възнаграждение на база продажбите, които се умеят да направят. Какво прави Афигатор толкова впечатляващ според мен? Това е неговата достъпност, интуитивност и най-вече прозрачността в самата платформа. Не е нужно да бъда маркетинг гуру, за да боравя с нея. Така че, ако искате да промените нещо в вашия бизнес, горещо препоръчвам afigator.com.